Здравейте, приятели на Яши пътувай! Преди няколко дни бях на това красиво място на почивка. Намира се в сърцето на Родопите. Хотелския комплекс се казва Маунтин Лейк, в близост до град Смолян. На около 8 км се намира от центъра на града. Ето това представлява хотелския комплекс и сега ще ви го покажа. Ще ви разведа в дворчето на комплекса, ще ви покажа стаята, в която сме били. Целият хотелски комплекс се състои от няколко вилички. В този хотелски комплекс има и частни апартаменти. Хотелския комплекс има спа зона, която е много добре оборудвана. В нея се включва закрит басейн, има парна баня, има масажи. Също така хотелския комплекс притежава и ресторант, в който има вкусна храна. Хотелския комплекс притежава прекрасен двор, на който може да се насладите с вашите деца. Има детска площадка с много катерушки, люлки, има външен бар, има люлки за възрастни, има шадраванче, което в момента не работеше. Дворчето е много приятно за следобедна почивка, за отмора и за забавление на малките деца. Стаите към хотела са луксозно заведени, имат всичко от каквото се нуждаете. Имат дори камина за зимно време. В хотела на рецепцията продават дърва, които може да си закупите и да се запалите камината и да се насладите на красива вечер с чаша вино край камината. А сега ще ви оставя на самото видео, за да го изгледате и да се насладите на тази красота в сърцето на Родопите. Приятно гледане!